Хранителите в затворите и следствените арести от цялата страна излязоха на протест. Демонстрацията е срещу лошите условия на труд и неизпълнението на поети ангажименти от Правосъдното министерство. Днешният протест е символичен, а за 10 януари надзирателите планират национално протестно шествие. Мотото на днешния протест беше «До кога? Закон и беззаконие?». Надзирателите твърдят, че не се спазва законът за Министерството на вътрешните работи по отношение на заетите в местата за лишаване от свобода и обвиняват Правосъдното министерство, че не си спазва поетите към тях ангажименти. Те искат и среща с представители на Министерството на финансите, от които зависи решаването на наболелите финансови и битови проблеми. Какво точно не свърши Министерство на правосъдието, за да излезете отново? Не изпълни поетите ангажименти към служителите в местата за лишаване от свобода, именно подобряване условия на труд и изравняване на социалните плащания с тези на служителите в Министерство на вътрешните работи, тъй като ние сме най-ниско платени в целия сектор сигурност в страната. Надзирателите са много на заден план, като всички проблеми в местата за лишаване от свобода се неглижират, и се чака да се случи нещо необратимо, за да почнат да се предприемат мерки и да почнат да се изпълняват, да се подобряват условия на труд и да почнат да се изпълняват поети ангажименти. Протестът в Бургас започна с минута мълчание в памет на загиналия край Горно Ябълково граничен полицай Асен Асенов. Днес надзирателите протестираха с закона в ръце. Законът за МВР, който не важи за нас. Четахме го тук с колегите, значи всичките придобивки, които се полагат по закона за МВР, за нас не са. Защо почина колегата на граница? Защото просто както нашето министерство, така и Министерство на вътрешните работи не е добре финансирано. Ние за това също протестираме за цялостното финансиране на Главна дирекция изпълнение на наказанията,